Вие още съм от чувствия. Трябва да добавим на нашата момичета. Аз мисля, че политиката още трябва да се оправи. Това са неща, които малко трудно могат да се коментират тук по телевизията, но не се страхувам да го кажа. Трябва да имаме много добра политика. Това е децата, които имаме, са много хубави. Просто трябва още много състезания и добра политика. Това е. Ти спомена много пъти добра политика и тъй като така подчертаваш този момент, не мога да не те попитам тогава какво по отношение на политиката, в каква посока трябва да работим. Тъй като дипломацията е висшия пилотаж в художествената гимнастика в световен план, няма какво да се лъжим. Този субективен спорт, дипломацията е един от основните двигатели. И ако в нея ни куца нещо, това се отразява неминуемо върху оценките на момичетата. За съжаление, предишните години ние малко отстъпихме по една или друга причина и ние загубихме позициите си по една или друга причина. Естествено, доста страни се увълчиха, много специалисти помагаме за развитието на този спорт, включително и Люси Димитрова помага в Русия, но аз мисля, че всеки работи за себе си. Така че трябва да наваксаме така с доста бързи темпове всичко и пак казвам, политиката е на първо ниво. Няма значение в какъв аспект. Не искам да споменавам точно какво, но... Зарина Гизикова, новото име на Ирина Винер, твоето впечатление от нея? Това ми е много труден въпрос да отговоря. Как точно да се изразя? Моята представа за художествена гимнастика е по-различна. По-близка до българската художествена гимнастика? Да, да, определено. Не искам да казвам лоши думи, просто аз мисля, че Русия има много по-силни състезателки, на които може да се навлегне, въпреки че Гизикова има доста висок процент от Special Artistic характеристик. И мисля, че така наречените оригиналности. Точно така. Мисля, че това е причината те толкова много да натискат Гизикова в турнирите. Аз се видях на Корбея Сон и доста бях чувала за нея. И видях в листата нейните елементи, колко се оценяват и просто бях изключително изненадана, когато я видях в Корбей. Дете са много гъвкавост, но... Очакванията за Гизикова, тъй като аз пък за първи път я виждам на състезание на живо нея, да. Очакванията на една водачка